Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Вие сте с преданието Имате думата, вашият един час в ефира, в който и днес, заедно с нашия гост, и с вас надявам се, бъдете активни. След малко ще видите изписани телефоните на вашите екрани. Надявам се да дебатираме ползотворно и успешно по поставените от нашия гост теми. Да ви представя нашия гост, Тома Биков, съветник в Министерски съвет и анализатор и член на Института за дясна политика. Тома, добре дошъл. Добре заварен. С трите теми, с които ще дебатираме днес, вчера ни направиха забележка нашите зрители, по-скоро да кажем, пожелаха да имат малко повече политика в нашето предаване. Веднага откликваме на вашата молба. Днес ще говорим изцяло за политика. И тъй като днес вече имаме конкретен повод, по който можем да поговорим, първата тема, посещението на премиера Борисов в Турция. Какви изводи можем да си направим? Кое е първото нещо, което прави впечатление от неговото посещение в Турция в днешния ден? Излязаха с изказване, разбира се, по протокол и премиера, и турския премиер. Ами, ролята на Борисов по време на това посещение не беше просто като на министър-председател на България, но и като до известна степен като посредник между Европейския съюз и Турция. Без това да бъде, разбира се, официално, но изявлението и заявлението на Борисов след срещата с Ердоган, мисля, че българският проблем по отношение на мигрантите би могъл да бъде решен веднага, но идеята не е просто България да бъде спокойна, да бъде осигурена на защита на целия Европейски съюз и конкретно на Гърция, през която влиза на голяма част от мигрантския поток към Европа, показва, че България в момента е в позиция да бъде фактор на Балканския полуостров, и то фактор доста по-приемлив, ако щете, дори от Гърция, която традиционно е винаги била по-тежката държава и по-силната държава от България. Причината за това е, че България в момента е стабилна държава, има последователна политика и умее да отваря възможности в най-различни посоки. В този смисъл, аз мисля, че защитата на българския национален интерес в тази сложна ситуация, в която се намира и Европа, и региона, е една идея малко по-лесна. Защото най-лесно националния интерес, не лесно, но лесно може би не е точната дума, но най-ефективно националния интерес би могъл да бъде защитан през диалог, през това да бъдеш чуван от големите лидери. Между другото, премиера днес ще има среща и с германския канцлер Ангела Меркел. Така че в един ден доста знакова програма. Аз си позволя това да те попитам. Това, че именно в днешния ден, отивайки на посещение в Турция, веднага след което премиера по програма отива в Берлин, където е срещна с Меркел, знаково ли е това? И какъв е символа на това, че именно Борисов е човека, който отива в Турция да преговаря с турците по този проблем? Веднага след което отива в Берлин, той ще бъде на среща с канцлерката Меркел, но не само той ще бъде на тази среща. Тя организира поредица от срещи с лидерите, средно и източноевропейските страни. Тя е целенасочено се случи среща с Ердоган, защото по принцип беше предвидена такава среща да има между Борисов и Ердоган. След това за кратко тази среща беше отменена, защото тя трябва да се случи малко по-рано. Но самия германски канцлер пренареди програмата си, за да може премиера Борисов първо да се види с Ердоган и след това да се види с госпожа Меркел. Така че очевидно и в Германия има интерес от тази среща. Но в крайна сметка изводите от
от днешния ден е, че България успява едновременно да защитава тесния си национален интерес, който е България да не се превръща в никакъв случай в държавата, която приема бежанците първа. Има ли такава заплаха? Разбира се, че има. Разбира се, че има. След като има дори в България определени кръгове и групи от хора, които твърдят, че Турция не е стабилна държава, че Турция е държава, която не бива да бъде признавана за стабилна, такива гласове има и в Европа. Следващото действие е България да се окаже първата стабилна и сигурна държава, което означава всички влизат тук. Като тръгнат от тук някъде и ги хванат, пак ги връщат тук, както се случва в момента с Турция. Ние сме върнали, доколкото знам, около 26 000 незаконно влезни мигранти в страната, сме ги върнали в Турция. Ако България в тази позиция, това означава да претърпим национална трагедия. Само за информация, в момента колко емигранти, така наречени, от Сирия има в Турция? Чакащи да... По официални данни около 3 милиона, по неофициални около 5. Те не са чакащи, те са, една част от тях са в лагери за бежанци, друга част по някакъв начин се интегрират, работят. Но разликата между България и Турция е, че Турция е мюсюлманска държава. Ние трябва да почнем да отчитаме много сериозно културите. Турция е една мюсюлманска страна, в която тези хора, когато отидат сирийци в Турция, те не се чувстват толкова различно, колкото се чувстват в Германия, ако щете дори в България. Много е различно, много е различна културата на тези две култури. И в този смисъл тези хора, дори да останат в Турция, те биха могли да се интегрират. И за турската среда е валиден аргумента, че миграцията би могла да донесе нова работна ръка, повече работна сила, дори да помогне по някакъв начин на икономиката. Този аргумент не е валиден за нито една европейска държава. Защото в европейска държава, преди тези хора да се превърнат в работна ръка, в някакъв стимул за икономиката, те преживяват цивилизационен шок. Случва се сблъсък на култури, който, по мое мнение, в голяма част от случаите е непреодолим. И тогава, вместо тези хора да се превърнат в някаква работна сила, те се превръщат в една много голяма тежест, не финансова, а културна тежест за всяко европейско общество. За сравнение ще дам, ако в Полша са влезли около 1 милион украинци след конфликта в Донбас. Някой да е чул, че има такъв проблем. Няма такъв проблем. Тези 1 милион украинци веднага са влезли в полската система и са започнали и са интегрирали още преди да са влезли, както се казва. Просто защото тези хора са много близки до поляците. По същата логика, разбира се, близостта между сирийците и турците не е толкова голяма, колкото между поляците и украинците, но все пак е доста съществен. В този смисъл, националният интерес на България трябва да бъде България да поддържа добри отношения с Турция, въпреки всички високопарни изказвания на някои хора, които не носят никаква отговорност за думите си, просто защото не са в позиция да носят отговорност. Въпреки тези високопарни фрази, призиви за героизъм, призиви да българското правителство да демократизира Турция едва ли не и да я направи някаква западноевропейска държава, въпреки това България трябва да си защитава национални интереса, то е през добри отношения и през диалог с Турция, България да не се превръща в бежански лагер. Добре, и мисля, че в тая посока беше и днешното посещение на премиера. Но така иначе се появяват в опитите на Борисов да води един вид външна политика, появяват се някакви хора, които твърдят, че е много мек, или пък, че не заема правилната страна, или че не защитава интереса държавния, националния, просто изпълнява указания от Европа или от лидерите в Европа и така нататък. Ти можеш да се съгласиш с това?
с това определение? Аз чувам и други обвинения, че напротив не изпълнява указанията на лидерите в Европа и заради това отдалечава България от, от Европа и от Запада. Така че общото между двата типа обвинения е, че те идват от хора, пак казвам, които не носят отговорност за думите си. Просто защото нито са премиери, нито така, че много лесно, може да се говори и да се дава акъл. Особено във Фейсбук, там има много голямо количество геополитически анализатори, които знаят как да се реагира в момент. Само, че за да можеш да действаш, трябва да спечелиш изборите, да поемеш отговорност за 6-7 милиона души, какво се случва с тях. И тогава вече юнашки да взимаш решения, да видим как ще ги вземеш. Иначе, когато имаш така, да носиш отговорно само за себе си, и във Фейсбук можеш да напишеш всякакви предложения, можеш да обявиш война на Турция, на Русия, на Запада, на който си искаш. Не можеш да обявиш война. Но България, на всички, което не е нещо, традиционно е в една позиция, и това е много... винаги било голямо предизвикателство пред България, че тя е разположена между ориенталския изток, да го кажем, до Близкия изток, между ислямската цивилизация, между Русия, която е самостойна цивилизация също, и между западната цивилизация. И винаги България е била в положение да оцелява между тия три огромни сили, които нерядко се сблъскват. Uh-huh. И големия успех на българската дипломация, когато често казваме, че Борис III, например, е един от най-големите български държавници, това е някакво по-широко разпространено мнение. Защо е един от големите български държавници? Защото той не е бил голям герой. Той не е строил армията срещу Хитлер, например. Той е бил в съюз с Хитлер. Но в същото време България не е пратила нито един войник на фронта. България спасила евреите си. Как се е постигнало това? Постигнало се точно с такъв тип дипломация, която поставя за основна и единствена цел в такива сложни и тежки времена оцеляването на българската нация и на България. Защото времената са такива. Ще продължим с теб още малко по тази тема. Да чуем първо зрители на телефона. Здравейте, добър ден! Добър ден, господин Владимиров, добър ден и на господин Биков. Точно по темата. Значи, първо, нека да подчертаем, че точка едно от дневния ред на тип Ердоган си е изпълни той. Благодарение на този шантаж с така наречените беженци. Така. Първо, допреди да се срещнем с Путин, не му разрешаваха да предприеме никакви военни действия, да поде лакът в Сирия. Сега явно се разбраха великите сили, нали, са съгласни на Путин, и Ердоган върше там, бомбардира с танкове, обстрелва кюрдските градове. Не само на ИДИЛ. Оставете нашите медии тук, видеолисти и така нататък, какво приказват. Вижте какво CNN. Той обстрелва кюрдските градове, с което си измива очите за пред турската общественост. В Турция трябва да знаете, че ако загуби някой топографска карта на част от Турция, веднага наказанието е смърт. Сега там дали е отложено, дали така нататък и прочее. Въпросът е, че по този начин той се спасява. Защото в Турция, който загуби източните вилети, може и един-два източните вилети, който загуби, веднага най-малкото, което ще бъде, да го смъкнат от вас. Да не се заблуждаваме в тази посока. Това са 80 милиона народ, който просто си налага своята воля и своите виждания за света и така нататък и се мъчи да придобие глобална сила, макар че те си регионална сила все пак. Другото, което е, значи първа точка той изпълни. В момента това ни спасява пък нас, защото най-после ще се направи някаква зона там, може да е 5-10 км на източните граници на Турция, с която ще се спрат тия бежанци, ако трябва ще се върнат даже в тази зона и така нататък. Това нас ни урежда. Това нас ни урежда. И тук господин Биков е прав, че да не завитаме много, нали, с нашите геройски стойки, изказвания и така нататък и прочее. Второто, което е,
Грудово, Елхово, Болярово, Малко Търново, целият този регион, ако отидете, предполагам, че имате модерни кои и нищо не ни представлява, ако се интересува да отиде до там, ще видите, че е обезлюден. В селата има по 5-6, даже много и 5-6 хорица. Целият този народ, той не търпи празнота. Това е, както виждате, и дъждове има, зеленина, 4 сезона и прочее. Цялото това население, което се беше засилило от Арабия насам, нали, да тръгне, то боенува за такава земя. И това не може да стои дълго празно. Няма какво да заблуждаваме. Дали ние им помагахме, дали ние убихме собствените си хора с геноцид, нарочно там, медицина и така нататък и прочее, но това е де-факт, който рано или късно ще бъде заселени там. Най-малко 300 хиляди българи, които отидоха в Турция, ще се върнат тук, па ако ще пак да си работят в Турция и така нататък и прочее. И което каза господин Владимир Чуков, тук по вашата телевизия, основната заплаха за националната сигурност, това е бедността. Бедността в България. Нищетата, мизерията. Аз съм сигурен, че 3/4 от хората ги питате, ще съгласи да ги управлява Ердоган, като им даде двойна заплата, както направи Путин в Крим. Не забравяйте, че на втория ден след като Путин влезда в Крим, увеличи двойно заплати, пенсии, една грамада приливки и така нататък. На третия спряха тока обаче. Нали знаете, въпрос, и още не са го пуснали. Господин Биков, тези въпроси към който имам, господин Биков. Господин Биков, защо ние се превръщаме в една затворена страна? Сърбите няма да се прекунат. Сърбите няма да пуснат през техната граница такова. Ние се отваряме широко, нали, както вие викате, диалог. Как сме се отворили? Къде сме се отворили? Това не е единствен изход. Как виждате? Ето този въпрос коментирайте, моля ви се. Благодаря. Добре, ще го коментираме, само да чуем още един зрител първо. Да, здравейте. Поздрави на водещия, поздрави на вашия постоянен гост. Преди да задам краткия си въпрос, само да кажа нещо, че съм възхитен от новото признание за българската политика. Това е най-високият харватски орден, който бе връчен лично от президентката на Хърватия в Дубровник, на нашия президент Росен Плевнелиев. Браво, Росене, браво, Плевнелиев. Имаме истински президент, за съжаление. Да, въпроса. Ще бъде. И сега да допълня само преди въпроса, че преди 9 септември 20 сръбски, харватски офицери са обучавани в училището на Негово Величество в София. След 9 септември харватските офицери са предадени с българските комунисти на югославските и веднага след преминаване на сръбско-българската граница са избити до един. Сега конкретно въпросът ми е, да запитам вашия гост, уважаван. Някои партии в парламента се хвалят и твърдят, че те много допринесли за оградата по българо-турската граница и ако не била оградата, едва ли не България щяла да загине геройски. Сега да попитам вашия гост, ние на оградата ли, която още се стои да разчитаме повече, или на бойко на правителството на българската дипломация? Живи и здрави! Последен гост по темата, слушаме ви. Ало, добър ден! Добър! Според мен най-голямата опасност за света, това е американското посолство в дадена държава. Сега какво стана в Сирия? Ердоган и Путин се разбраха да си поделят задачите. Задачата е да се изгонят американските въоръжени сили от Сирия. Това, тези, които са ги поддържат, това не е само ислямска държава, но има и курдски проамерикански отряди. Целта на Ердоган и на Путин, тези проамерикански курдски отряди да бъдат унищожени. Това е играта сега в Сирия. Добре, благодарим ви. Господин Биков, да караме по ред на въпросите. Ами аз, често казвам, на първия зрител много, може би поради връзката не можах да му разбера точно въпроса. Говорихме за това, че има най-общо, че има обезлюдени места, на които... Е, така е. Той е прав за това. Другото беше за бедността и дали е по-голям враг за националната сигурност. Бедността е относително нещо. Ако България бъде сравнена с Сирия, най-вероятно се окаже изключително богата държава, с прекрасно общество. Бъде сравнена с Сирия в днешния ден. Да. И не само днешния. Ако бъде сравнена с Германия, може би ще се окаже бедно. Така че
когато се говори за бедност, трябва да кажа по-конкретно да се говори. Аз не казвам, че в България няма бедни хора. Напротив, има бедни хора, но България, така на световно ниво, е някакъв по средата. Даже в по-скоро, в по-голямата, в по-първата половина, ние сме най-бедния член на най-богатия клуб в света, на Европейския съюз. Това, че сме член, все пак отговаряме на някакви критерии по този въпрос. Разбира се, че трябва да се работи за икономическото развитие и аз мисля, че се правят стъпки в тази посока. Между 3% ще бъде икономически растеж до тук тази година. 3%, което е за пръв път отлепваме от световната финансова криза, което е добра новина. Но със сигурност едва ли, и аз не искам да лъжа хората, няма да има ден, в който в България да няма нито един беден човек. Това трябва да бъдем наясно. И най-вероятно няма да има и ден, в който всички хора в България, пък и където и да било по света, ще кажат, ние сме много богати и много се радваме. Няма такава държава. За обезлюдените райони е много съществен въпрос. Действително, когато едно място е празно, в него се заселват хора. Въпросът е кои са хората. Според мен България трябва да си отвори политиката към Украйна, към Молдова, там където има бесарабски българи, там изобщо където има такъв тип население, което лесно се интегрира, включително и към украинци, не само да бъдат бесарабски българи, но там също има мигрантски поток от хора, които много по-лесно и много по-качествено ще се интегрират в България. Преди да прекъсим за реклами, още един въпрос имаше за границата и за оградата. Оградата се строи от правителството. Аз, разбира се, трябва да благодарим на всички политически сили, които гласуваха за тази ограда и всички поддържат тази идея с различен интензитет тая поддръжка. Има консенсус по този въпрос. Това е едно важно съоръжение и трябва да го има. Трябва да бъде довършено. За съжаление, терена е доста сложен. По-бавно се строи. Постоянно се дава, за пример, Унгария, която се построила много бързо оградата, но разликата между Унгария и България, първо, че ние стоим на много по-голяма територия ограда, в много по-тежък район. Трябва да се направят и пътища до тая ограда, за да може да се охранява ефективно. Може би господин имаше предвид Патриотичния фронт. Действително, Патриотичния фронт, това им беше едно от условията в програмата и разбира се, трябва да ги поздравим, че са подкрепили това. Но в крайна сметка тази ограда също... Естественото част от въпроса на нашите зрители по-скоро беше дали оградата е нещо, което ще ни спаси или дипломацията и преговорите, които води... Аз мисля, че и едното и другото. Разбира се, сама по себе си една ограда, сама по себе си, ако беше толкова лесно, най-вероятно да направим три огради и да приключим. Добре, благодарим за вашите зрители, на нашите зрители за вашето обаждане. Благодарим на господин Биков за неговия коментар. Прекъсваме за реклами, след което се връщаме с втората част от днешното предаване.